на проблеми да има. Дори от края на света порята можем да прима. Ова е чудесно време, интернет тука е айдес. Само що тата го чека и го моам компютър да ми найде. Даня в писмо ке прата, за да я дознае заре. Но нема какво ще ме чини, писмото ваше ще поморе. Ова е чудесно време, време е на умните глави. Ова е чудесно време, всекой може чуда да прави. Ова е чудесно време, време е на умните глави. Ова е чудесно време, всекой може чуда да прави. Гората можам да прата, нема проблеми да има. Дори от края на света можем да прима. Но щета, що нема компютър, джаба, що има тазоре. Писмото още го крия, идете нема ми море. Ова е чудесно време, време е на умните глави. Ова е чудесно време, всекой може чуда да прави. Thank you.